здравейте. Господин Чавдар Тодоров, Жоро Игнатов съм от съдебен спор. С нас се свърза Кирил Атанасов. Той твърди, че през 2014 година вие, заедно с вашия пастир, сте влезнали в гаража му, откраднали сте много движими вещи. И от тогава не спирате с престъпните си набези. Вярно ли? Не е вярно. Не е вярно. Да. Господин Атанасов, да. Какво ви откраднаха през 2014 година? Електрожена, крак раперник, 8 туби нафта, 2 туби грес, 2 генератора, 1 електромотор, 3 гидори, 4... Казан за ракия и други неща. Трелки. Видяхте ли кръците? Митко Василев, къде е влезна вътре сега, той отвори гаража и с сина му... И той... Митко е вашия пастир? Да. Той беше в нас 12 години, беше овчар и аз го изгоних, че ми убива овцете. И оттам станаха работите. И така. Много... Видяхте ли Чавдар Тодоров? Аз не съм го виждал. Митко се е похвалял на няколко човека, как ме е крал и как е крал много хора в село. И оттам стават всичките разправи. Ма някой може да пуска тази информация просто така да ви дразнят. Не, слухове. Не, с слухове история не се прави. Няма дразнини, това е истината, че те ме украдоха. Кога за последен път са правили опит да влезат във ваш имот? Последният път беше на сбора на 4 ноември, 2 часа. Коя година? 2017 година. И аз излезнах на панелата и като извиках и Митко избега. Опитва се пак да влиза. Добре. Аз предлагам, докато дойде Митко, да ограничите претенциите си само към Чавдар Тодоров, който, по ваши думи, през лятото на миналата година ви е ударил с юмрук по скулата. Да. Има медицинско. Той много добре знае защо ме ударял. Ударихте ли го? Не, не съм го ударял. Никога. Нито го крадете, нито го удрате. Не, не. Няма нищо вярно. И е ми наистина личен спор с него от преди много години. Какво е породен? Еми, тогава Митко беше в тях работник. Той много добре знае. И бях нападнат вечерта от него, от Митко и още от един. Това ли е Митко? Да. Може ли да не се подпирате, Митко, а да дойдете при нас? Нали, мен първо питате да ви кажа, нали, да свършим и тогава. Но не пречи да присъства на разговора, нали? Нека дойде. През нощта, на което водих дело, и един от свидетелите, нали, когато ме нападнаха, през нощта има биха, аз също съм си извадил свидетелство. Бях спрян на разклона на селото с колата. Като ми пресветваха, аз не знам за кой ми пресветва, спирам. И бях нападнат с брат ви, стоя ги. Тогава Митко беше към него, нали, много добре, знае много питти е него. Другия човек почина, водих дело, а той се отърва. Как приключи делото? Значи осъдих е тях двамата. Свидетела, който другия казва, понеже казва Кичо, Кичо, Чичо и Нано. Но Кирил Атанасов не е бил осъден. Значи тогава го оправдаха. Господин Георгиев, да попитам и вас. Хубаво, че си хвърлихте бомбона да не се задавите. Кажете, да. Крали ли сте от Кирил Атанасов? Крада ли? Не. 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 Той си измисля. Защо му е да го прави? Еми така, аз защото го напуснах. Ся... Как прозвуча, защото го напуснах. Все едно сте имали връзка, брачена и вие сте го напуснали. Вие сте бил пастир, грижили сте се за неговите животни. Но той казва, че за една година сте убили 23 овце. Не съм убил никакви овце. Не си измисляй. Дали ги удрах при теб? Кого им приказ? Как разбрахте, че ги е убивал? Една по една, една по една. Последната овца го накарах да я докара и я закачих да я дера. Като свалих кожата от средата надолу, от удара си завираш между ребрата и ръката. И черния дроб беше пръснат. И аз викам, ти си ги убивал, бе. Не е ли ти жал за животните? И тогава... Добре, извинявайте, но на вас не ви ли свет на контролната ма помира? Една, две, три, пет. Чакахте 23 да умрат. Не съм допускал, че е такъв идиот. Никога. На 23-та го разбрахте? Разбрах го и продадах овцети и се отървах от него завинаги. Какви са били мотивите му, за да убива толкова животни ваши? Еми той да каже.
Но той казва, че не го е правил. Не сте убивали животни. Не го правят. Той си измисля. Какво да правя? Освен това, вие сте завел дело, че той ви е срязал ръката с вила. Бил осъден на първа инстанция, но на втора е бил оправдан. Не ми дава да минава покрай тя. Ти че да ме удра се. Всеки път ли? Ми всеки път, как? Улицата не ви позволява да преминавате. Не ми дава да минавам. Минавам оттатъка по другите улици. Ми да. Не му ли позволявате да минава по улицата, както твърди? Минава всеки ден го виждам, ни се занимавам с него. Той е ненормален човек. Той е ненормален. Тук минавам. Ненормален. А докато ви беше пастир, по-нормален ли беше? Същия си е. Той ако беше нормален... Тогава не дайте това да го изтъквате като аргумент. Какъвто е бил преди, сега не е по-различен, нали? Еми същия си е. Аха ми. Аха. Не ви ли е плащал, докато бяхте пастир? Властта ми 2 години и после справя ми плашка. После. Защо работихте вие? Защо работихте за него? Какво получавахте? Само за храна ли? Дава ми там да ям. По една 2000 хляб. Кой ми прикаш? Това не едеш. Ям аз, ти ли ми да справя? И тъй ли е срам, бе? Е, кой да ме видиш мене? Какви дела имам? Колко? Осъдиха ли те? Господин Тодоров, господин Атанасов казва, че вие сте фамилен крадец. Аз съм фамилен крадец. Точно така, да. И на кого какво откраднах? На други хора също сте крали. Виждал ви да крадете от трафопоста до тях. Всичко у вас е крадено. Тук няма нищо крадено. Всичко е. И балопреста те е крадена. Ясно ли те? Всичко те е крадено у вас. И тъй ли срам? Ламарините, взимали ги от тук. Аз съм купувал много. Взимали ламарините. Я му виж на сградите откъде са. Смъкнали ги, бе? Кои, бе? Смъкнали си платната? Откъде си ти платната, бе? Аз съм купил една барака. Откъде си е купил бараката? Бараката от... е ти купи, зе, там стои. Къде? От стадиона, бараката ти стои. Тука, дето... А той пък каза, че вие сте откраднали 13 овце от друг човек. 13 овце съм откраднал аз от друг човек. Да. От Белени имаш крадени овце 30 парчета. Значи много хубаво, затова ще те осъда. Задължително, ето пускаш. Навсякъде, където хода е така, пуска приказки. Защо? Кой изкопа кабела от бата? И точно това е причината, защото до тогава нямаше никакви проблеми. Откакто Митко да работи при мен, той почнава да си измисля какви ли не глупости. Какво друго сте виждали Чавдар Тодоров да краде? Виждал. Къде си ма видял? С кое? Кое открадна трансформатора? Кое е, бе? Къде е този трансформатор? Тук да видиш. До дома. Той камион ли открадна? То не е ли? До дома. Кой измъкна трансформатора? Всичко ще извадя документ тук. Ти ще извадиш, ако отим у вас. Като брой кражби, може ли да посочите колко са? Много. Много кражби. Цялото село. Неговите роднини също били крадци. Те са така джинс. Сестра ви дори починала след кражба, била пребита и впоследствие починала. Върви, бе, човек, върви. Де си направи парно? Покажи радиаторите, бе. Покажи ги. Покажи радиаторите у вас. Добре, като има толкова много кражби, те всичките не разкрити ли са? Те го защитават, прокурора. Христо Киновски. Яде и пи у вас, да. Така написал, че някакъв прокурор от Никопол Христо Киновски ми е бил съученик. Бил ме, доказа се нищо. Той постоянно пише, бил съм изрязал с горските. Да, той на мен това каза, че храните полицаите с месо, крадени дарава от гората им давате. Да. Казваш, ти не разбрали, че полицаите... На мен! На теб съм го казвам. Че полицаите са бой ора. Той е смешен. Аз с него въобще не си говоря. Как ще ти кажа? Господин Атанасов казва, че заради вас и Митко се страхува вечер да заспи. Живее в непрекъснато напрежение, защото страх е да заспи, за да не го украдете. Аз незаконни оръжия, в момента той има и автомат Калашников в тя. Дед го скри. Митко, ти дала ли? Той дала ли ти да стреляш с автомата? С гаван приклад. Не дали пушката ти да не му вземат автомата. С оле дете предупреди, ти посвърли едно пистолетче и се извади, нали? С едно пистолетче. Не тъй ли срам, бе? Ще те заплюя тук и ми се занимаваш. Ми са хората, са си подвеждал, всички хора подвеждаш така. Имате ли Калашников? От дена кеш имам Калашников. Жена имаш, бе. Ти я разсипа, я се погледи жената, бе. Я караш само да пишеш, ти не мой да пишеш. И са вишисти. Чуваш ли какво ти говоря? Жена ти е станала нищо. Твоите са крадци. Крадци са в други ден. Да. Ти мисли, като си краде, всички са крадци. Чакай малко, бе. Те ръце на крадеци са, бе. Я погледи, бе. Ей, вкарам вътре, виж колко овце им гледа. Я гледай. И се мъча. Ми гледам, ми да. Аз съм крадец. Да. Ти си изрод.
ма окрадал ти. Изруци. Е, като с Ангел Минаска руста, когато Дия помага на братовчеца с дървата и го наръчка с вилата, пали не си го видял? Къде са го наръчка? Ами къде? Кой го наръчка? Кой го наръчка? Кой го удари? А? Одиля даваш пари, че... Съдът го оправдал. Ами, оправдал. Значи приемаме, че е невинен. Ами добре, той мъж. От за кого оправдал? Не се е доказала вината му. Колко години продължава тази връжда? Откъм ми кради кобилата? От 98 година. С сестра си, дето умря и га закара ти, на Николая го тега продадал ти, на циганина и циганина додета си зиба парите от Слави. Във вашето село всички ли крадете или само от тук присъстващите? Само те се занимават с кражби у нашето село. Само те. А ти си остава назад. Само те са занимават. Ти си остава назад. Оне отгриви се, като ти кара кози, да колиш у вас, а? Сърна, за клауби, сърна горе това, това горута. И га дра от тях. У лимонадината има една малка стая с лимонадина. Прави лимонада. Що ще гадера? Ми къде гадра? Господин Георгиев, но вие докато работихте за него, тези неща услужливо ги примълчахте, нали? Сега се разприказвахте. Да живея. Тя къща ми е паднала, тя му са вили там. Карат му кози и той ги дели от тях, от гривица и ни. Крадени кози? Да, крадени ги коли от тях. И какво прави месото? Ми да, да знам, питай го него, питайте го. Така като ви слушам, се чуди как още мене сте ме откраднали. Ами, сигурно, сигурно. Аз като гледам, се съм откраднал нещо. Той веднага отива вас. Иван. И какво? Съсидва и... Стана ли така, че крадеца казва дръжте крадеца? Ами, те са винаги така. Айдуците винаги... Чули са, видели крадците са. Видели са. Така. Чули са. Какво да се чувам? Аз ми да продължи ли така? И мен ма знаят всички ти. Аз мен и мън ти рисува това ти, къде си ора да храниш на Сашо Муката горе вириги. То аз му викам, мен и мън ти рисува, Митко. Вие сте животновът. Вие сте пастир. Нека да разбера, вие по какъв начин се препитавате. Оле? По какъв начин си изкарвате прехраната, ако не с кражби? Имате ли постоянни доходи? Имам си, да. Имам доходи. От какво? От земеделие. Работа. Земеделец. Какво земеделие? Всички ти избягаха от тебе, ти щеше бъдеш първи в това село. Ма нали всички излъга, на никой ни даде. 3 години, 4 години гледаш на земите и се е бил фалирал. Се нямал. Всички хора избягаха от него и заминаха по другите места. Ти кажи колко си лежал за изнасилвани, за прибивани. Кажи, лежали за изнасилвани. Отдихали, продава, крадили мотора. Още от казармата. Ти си такъв от малък, бе. Чакайте. Лежал ли сте в затвора? Лежал съм, да. За какво? Че съм купил Мерцес 84-та година. Осъден, нямам по тоталитарно право, време. Нямам право да карам Мерцес. А за изнасилване? Не. Там е друга система. Но нещо се смутихте. Не се спущавам изобщо. Напрежението си изписа на лицето ви. Не за изнасилване. А за какво? За бусто. От какъв пол е лицето? Женски. Смятате, че има изнасилване? От кого ви е информацията? Аз не смятам, те хората си говорят целото. Така? И колко време лежахте в затвора за блудство? Една година и 6 месеца. Значи било доказано? Доказано. Но не е така.